Цар Самуил, село на границата на Силистренска област с Русенска. Там, където някога е започвала Добруджа, откъдето към широките и равни добруджански поля са тръгвали жатварите на Йовков с писаните каруци на Салия Шар. Преди не е имало селище без ковач, както е имало щатен майстор във всяка крепост и във всяка военна единица в средновековието. Хлобрин или кърчи са наричали старите българи уния мъже, които чрез досега си с огъня и метала са били близо до боговете. Сега и този занаят е на път да изчезне. Бай Любен Игнатов е сред малкото останали майстори-ковачи в околността. Как разбираш, че желязото е готово? Като се нагрее. От света? Да. Его, сега е готово. Може да го избиваме. Започнах занаята от 14 годишен при майстор тук от Цар Самуил, казваше се Тодор Анчев. Оттам ТКС-то ме изпрати в Плевен, завърших под ковачевско училище 2 години. Там като се върнах, 40 години работих в ТКС-то, без да съм прекъсвал. И оттам като се пенсионирах, почнах тук в дома. И сега май си сам в цялата околност. И кажи речи на 5-6 села лятно време работя. Обаче пак насмогвам, защото хората нямат пари. Има ли поръчки? Лятно време има. От ръцете на бай Любен излизат инструменти, сечива за работа в градината и на полето, детайли за огради, парапети и порти. Шарени каруци е правил някога и тях, също като Йовковия герой, ги е карал да пеят с различен, свой глас. Правил съм много финни каруци тук. Още и още имам. Има ли мераклии за каруци? Сега няма вече. Излязаха гумени, такива от леки коли. Ги преработа. И такви съм правил, обаче на времето една каруца излизаше около 1000 лева. Нашарена хубава. Една каруца имам в Данчо, там дадох на него. В Старо село имам каруци направени. Тук в село имам. Ти ли ги рисуваш? Не. Аз само ги правя. На друго място ми ги рисуват. И какво, слагаш ли им нещо допълнително, така да дрънчат, дето Йовков пише за каруците по Добруджата? Преди години се държаше много на дрънкането на каруците. Няма ли звук каруцата, ние купуват хората. Трябва да дрънчим много хубаво. Самите чампари се казваше то. Преди години чампарата трябва да схожда с едната с другата. Ние така всички да дрънкат еднакво, като звънците. Карах най-елитните коне. Ресаци съм карал, сии да бъдат непременно или дюшчерни да бъдат. Голяма мания беше тук в село, да карам и хубави коне, хубави каруци. Не само Цар Самуил, и тук в околните села. Вярно е, че расовите коне отдавна не цвилят под сайванта на бай Любен, но мястото им не е празно. Друга страст е завладяла сърцето му. Клетките са събрали десетки красиви гълъби от различни породи, японски кокошчици, петлета и пауни. Аз се занимавам от малък с тях. От много малък, може би от 5-6 годишен. Скоро бях дал 4 гълъба в Истанбул. След една година се върнаха. Това ли е най-далечното разстояние, от което са връщали? По-далече даже. По-далече. Откъде? От Германия сме пускали, пак се връщат. А тия пълни откъде дойдат? Трябва да направи пълна 3 години, за да стане украсата му. Те сега още перата им не са израсли, защото през есента си хвърлят перушината, стават като пуйките. И после изникват на ново други пера. Пълни ли ти душата така, като ходиш при гълъбите и при пълните? Друго няма какво да правя на ден. Особено лятно време, когато нямам работа, по 5 пъти на ден ходя при тях, де да ги нахраня, де да ги напоя. И удовлетворява. После тук нашето село имаме много деца занимават с гълъби.
пълни само аз имам. Всичко си иска неговото. Отначало, като се излипят малките, само с яйца ги храня близо 1 месец. После смески става това. Пак трудно се отглеждат. Като пуйчата, също работа. Днес все по-рядко изкри огнището в тази селска ковачница. Все по-рядко чукът заиграва върху нагорещената до червено подкова, защото постепенно намаляват превозните средства с по една конска или магарешка теглителна сила. Но огледайте се, може и да намерите някоя прашна подкова за късмет.